Ами точно така. Блого ерго сум означава блогвам, следователно съществувам. Понеже сега повечето млади хора, и не само млади, са вече в интернет, имат блогове, Фейсбук, социални мрежи и така нататък. Аз реших да направя един експеримент и да построя моята нова книга като блог. Всъщност тя отразява част от нещата, които са излизали в моя блог, но същевременно самата тя има структурата на блог, затова и е много документално направена, с точни дни, дори часове, когато са писани съответните текстове или са се случили съответните събития, и същевременно е богато илюстрирана с много снимков материал. Тя е първата книга, всъщност, която издава новото издателство на Европейския политехнически университет. И в този смисъл е едно добро начало за университета. Книгата, може да се каже, е разделена на 5 части. Първата представя мои политически позиции от последните 5 или 6 години. Те са представени под формата на интервюта, но същевременно, освен казаното в интервютата, съдържат и много спомени, много документален материал, включително и моите оценки за някои от водещите журналисти в България, с които аз съм се срещал, или за водещи издания в България, пред които съм давал интервюта. Втората част от извора, това са наистина блогови мои такива бележки за злободневни неща в нашия съвременен български живот. Примерно от това, че зимата отново ни изненада, нали? И тук, понеже същото сега се случва и тази година, аз съм го писал за 2009, в България изглежда зимата винаги изненадва, и затова, да кажем, в този текст предлагам, че е време вече специално за нас българите снега да започне да вали през лятото. Да, през лятото, защото тогава слънцето само ще си почиства и пътища, магистрали, и трафопостове, и няма да има проблем. Иначе се оказва, че когато вали снега през зимата, ние сме вечно изненадани. Така. И от този тип злободневни неща, но зад които има една голяма истина, и тя е изведена в един от текстовете в тази книга, казва се "Двете Българии". Аз продължавам да мисля, че нашия преход направи така, че всъщност раздели българите на две. Създаде като че ли на тази територия две държави. Две Българии. В едната България са хората, които трябва да оцелеят и тази зима, във всеки един смисъл на думата, да оцелеят тяхните семейства, децата им, да скътат някакви пари за по-добри дни и така нататък. В другата България живеят тези хора, които мисълта им е на кой далечен остров някъде в океана да почиват, каква нова яхта да си купят, и изобщо за тях материалните проблеми не съществуват. Този свят, това разделение на България, тази пропаст, която легна между хората, е изключително тревожна, и мисля, че е дошло време да говорим на тази тема, за това разделение, защото то ни връща много назад. И тук са и моите разсъждения за това всъщност, че ние побългарихме прехода. Това, което очаквахме да се случи, не се случи нито както го желаяхме и мислехме, нито дори както го направиха други държави от Централна Европа. Ние го побългарихме. И аз подробно разказвам за това какво разбирам под побългаряване на прехода, и стигам до разбирането, че практически не можем да се гордеем с това, че сме европейска държава, членове на Европа, след като хората нямат европейски доходи. И там директно съм го казал, че няма европейски народ без европейски доходи. Значи прехода
Вярно, отвел ни е към някаква интеграция, политическа, икономическа и прочее, но тя не е направил българина европеец по доходи. Докато българина не стане европеец, поне средно европеец по доходи, ние не можем, ние имам предвид, не могат политиците, не могат държавниците да се гордеят с някакъв голям успех. Защото целта на политиката, на държавника е хората да живеят добре и все по-добре, а не просто дали да се влезе в една нова организация или в някакъв нов съюз или в някаква друга схема на политическо сътрудничество. Побългаряването на прехода и оставането на България на последно място в Европа по доходи и превръщането на България в най-бедната страна в Европа през тези 20 години е една голяма политическа трагедия за нашата страна и тя не е никакъв повод политиците в България да се гордеят със свършената работа. Но искам да кажа, че аз ценя дори в тази книга много повече тези страници, в които разказвам за моите дипломатически мисии в Полша и в Република Македония. Тук читателят ще срещне автентичен разказ, включително и дневници документални, за това какво съм правил като посланник в Полша, с какви личности съм се познавал, какво те са споделили и разказвам неизвестни за българския читател неща от биографията, от живота на някои от най-големите личности на полската политика, като Лех Валенса, като негово светейшество папа Йоан Павел II, като президента тогава Александър Квашневски, един друг изключителен човек, Адам Михник, сегашният президент, сегашният председател на Европейския парламент Ежи Бузек или големия интелектуалец Анджей Вайда. Това са все личности, с които съм се срещал, разговарял, предавам много неща от тяхния живот. Същевременно съм публикувал една хроника на катастрофата с полския държавен самолет край Смоленск. Хрониката съм направил, бих казал, минута по минута. Какво се случва на борда на самолета, какво се случва и как става тази катастрофа. Имате тази информация? Имам. Нали, читателя, когато прочете, ще разбере. Какво е поведението на полските фактори, какво е поведението на руските фактори. Какви са версиите за катастрофата, кои са реалните причини за катастрофата, какво действително се случва в Смоленската гора, къде е вината и къде трябва да се търси. Много любопитна е историята на самия самолет. Тя е, бих казал, странна криминална история. И нямам време да я разкажа, но който я прочете, ще се убеди, че това е една... Сама по себе си историята на самия самолет е интересна. Да оставим човешкия фактор, който е бил на борда или който е управлявал полета или от земята или от въздуха. Защо? Какъв е този самолет? Ще я прочетете и ще видите. Нали, да не говоря, че там има и още една странна история с един друг самолет в същото време, който аз наричам самолет-призрак. И читателят ще разбере, че всъщност там са се появили много странни такива фактори има около тази катастрофа. Разбира се, аз съм ползвал информация както от полски официални, така и от неофициални източници, както разследвания на журналисти и полски, и руски, така и официалните доклади на комисиите, които разследваха това събитие. Но казвам, че аз съм го направил под формата на една хроника, която обхваща дори, бих казал, минута по минута какво се случва в кулата, където са ръководителите на полета и какво се случва на борда на самолета. И засичам тази информация на основа на черната кутия от разговорите, които са водени между самолета и управлението на полетите в Смоленск. Това е една такава история, която мисля, че ще бъде интересна.
А друга интересна част в книгата, разбира се, е за Македония. За Македония разказвам много подробно за това какво представлява държавата днес. Разказвам за тяхните основни политици, за моите срещи с тях, как работехме за преодоляване на гражданската криза през 2001-2002 година. Разказвам за доктрината на македонизма, която е практически антибългаризъм в действие, как функционира този механизъм. Разказвам за моята конкретна дейност като посланник, с която се гордея, и за някои от нещата, които направих и остават до ден днешен. Примерно откриване на Български културен център в Скопие, утвърждаване на практиката да се чества официално 24 май от Българската дипломатическа мисия, и то публично открито в центъра на Скопие и Охрид. Или да кажем есенните и пролетни дни на българската култура в Македония. Възстановяването на българските военни паметници, първите български военни паметници на български офицери от Първата световна война, което направихме в село Цапар и Битолско. И ред такива факти, които може би не са достатъчно озвучени, но най-важно е, че може би представям един задълбочен поглед към ключови личности в македонската политика и държавници, като покойния Борис Трайковски, като покойната, за съжаление, доста Димовска, която беше министър на вътрешните работи и шеф на Агенцията за разузнаване на Македония, като премиера Любчо Георгиевски, за който подробно разказвам, включително до сегашния премиер Никола Груевски. Това е една богата информация, която е, бих казал, от полза както за днешните млади дипломати, така и просто за всеки човек, който се интересува от това какво представлява отвътре македонската държава днес. И още нещо не ми се иска да подминем, защото мисля, че няма такова нещо правено до сега. Всеки ден слушаме гледните точки на журналистите към политиците. Вие обаче май за първи път у нас давате гледната точка на един политик, държавник към медийния свят у нас. Позволил съм си това нещо, защото аз самия съм журналист. Аз дълги години издавах седмичен вестник. Моя покоен баща е също дълголетен, цял живот е бил журналист практически. Така че съм от такова семейство. И реших по оригинален начин да публикувам някои от моите интервюта. Не просто сухия текст, а да разкажа за самите журналисти. Как аз ги виждам, как аз ги оценявам. За някои не съм спестил горчиви думи, други съм ги похвалял. Но тук в книгата могат да се видят характеризирани такива популярни журналисти, като да кажем Бойко Станкушев, Георги Коритаров, Лора Крумова, Бареков, Николай Бареков, да не изтърва някой, Ива Николова, Миглена Славова, Йовка Йовчева от Дарик Радио. От много медии, журналисти, с които съм се срещал, и аз описвам ситуацията, в която съм се срещнал с тях, как се е стигнало до интервюто, и не спестявам, разбира се, и някои критики, особено към тези от тях, които след това си позволяват да пипат в авторския текст, нещо да махат, нещо да дописват от себе си и така нататък. Тъй като все пак става дума повечето за млади хора, които сега напредват в журналистическата професия, а тя е изключително морална сама по себе си. Ти работиш с живи съдби, с живи хора, и от това как ще предадеш тяхното слово зависи и съдбата много често на съответния политик. Журналистиката може да качи на върховете един политик, но може и да го смачка долу в кълта. И затова е много важно да се говори и за самите журналисти. Те наистина са четвърта власт, както се казва, но това не означава, че не трябва да бъдат също неконтролирана власт, некоментирана власт. И аз си позволих наистина да коментирам и някои от тези журналисти, но с добро чувство, с приятелско чувство, защото знам, че те са като политиците чувствителни личности.